Актрисата Ирен Николова, съпругът и оператора Николай Николов и майка и адвокат Лиляна Кривошиева твърдят, че са станали жертва на често практикувана формула за имотни измами. Те искат да разкажат за това какво им се случва, за да информират повече хора за възможността да се откриват вратички в закона ни и подобни присвоявания да стават масови. Ирен Николай, тук здравейте! Посрещнах ви преди студиото, сега здравейте и в студиото. Само че първо искам да... Сега ще дойда при вас. Първо да погледнем репортера ни Ирени, която изпратихме в Банкя. Там трябва Ирен, майка ти да е с нея. Ще разберем с кого още е Ирени. Ирени, здравей! Добро утро, Гала. Намирам се в Банкя. Тук до мен е майката на Ирен Кривошиева, адвокат Лиляна Кривошиева. От тази ми страна пък е госпожа Агайна Якимова, която също е собственик на имот в съседство, но него ще видим малко по-късно. Това зад нас, което виждате, е самият имот на госпожа Лиляна Кривошиева. Държа да отбележа, че ние поканихме още доста собственици на имоти в съседство, които също се съгласиха да присъстват на нашето живо включване. Но поради различни причини и най-вече, за да не повлият по никакъв начин на развоя на делата, които водят, най-накрая отказаха да се появят. Но има доста такива хора, които твърдят, че са потърпевши Ирени на точно тази имотна измама, нали така? Точно така. Добре, започваме първо с Николай и Ирени, след това идваме към вас. Аз само да кажа, че архитекта на община Банкя, госпожа Будинова, искахме също да видим и да включим. За съжаление, няма да се появи на живата ни връзка, но ни изпрати един мейл, който, признавам си, може би майка ти ще може повече да разчете и да разбере, защото тук са дела, неща, потърпевши, които твърдят, че са потърпевши на тази измама, хора, които водят тези дела и малко неща, които можем да ползваме днес. Но разкажи ми ти, от кога имате тази земя, Ирен? Какво се е случвало с нея през годините до 89-та и какво се случва след 89-та, когато започнаха да се връщат земите на хората, имотите? Аз накратко искам да ти кажа, понеже не съм юрист и нямам юридическата, нито език, нито пък възможност да промея юридически. По-добре, че не е на юридически език, защото... Да, би казала майка ми, че това е, нали... С две думи искам да ти кажа. Този имот, тази земя е купена от дядо ми в 1907 година. 1906 година. Да. Всичко това, което вижда там, като болница, като център, всичко не е съществувало. Нали, той е закупил... Той купува една земя в банки. Една земя в банки в 907. Единият парцел 907, 906. След това идва така наречената национализация и те взимат тази земя за държавни цели. Удържавява се. За държавни цели и в последствие Министерство на здравеопазването отдава право за строеж на почивна станция на ЦК на БКП на този район, като тази земя не е застроена и не влиза в строежа, но влиза в рамките на Министерство на земеделието като тяхна, като за ползване. Министерство на здравеопазването, пардон. За ползване. Значи, на тази земя вашата и още земи е построена болница, но точно вашата земя не е застроена, но тя е точно в периметъра на тази болница и двор там, какво има, не знам, да. Двор. Последствие вече, след като тази е построена болница, не знам, в 60-та година или кога, не знам точно кога е построена, така почивна станция на ЦК на БКП, в последствие идва 90-та година и земите на майка ми се връщат. Логично, да? Да. Когато тя ги взима, майка ми и Вуйчо ми стават наследници, собственици на тези два парцела, който Вуйчо ми продава неговата си част, така, на която част е построена вече от собственика къща, в която той живее. Който... От новия собственик. Ние имаме другата част, този парцел, който не го построяваме, обаче не можем да го ползваме изобщо заради спорове, които има с... Те са с болницата. С Министерство на здравеопазването, така ли? Министерство на здравеопазването вече, следващият процес е, след като го отдава за строеж на тази ЦК на БКП, идва 90-та година, както на нас ни връщат тази земя, така и тази почивна станция на ЦК на БКП бива приватизирана. От дружество. Ага. Това дружество... Тоест, вашия спор е с това дружество, което... Точно така. Взима тази сграда точно построена. Така. За болница ли се ползва днес или не? Сега се ползва за рехабилитационен център, като в това дружество се определя границите на това, което те приватизират
и се дава нареждане да се изключат върнатите или реституирани земи. Тоест, на собствените и другите, които имат земи там. Така. Вие имате късмета, че не е застроена тази част, защото иначе не могат да ви върнат тази земя, но трябва да ви дадат нещо, да ви обезпечат по някакъв начин. Друга земя или пари, такова нещо не се е случило. Не се е случило, даже не е отчуждавана, а просто ползвана в общото. Не така, е даже искам обаче сега да отидем при Рени, защото ти ми каза за това, кога дядо ти е придобил тази земя. Има ли нотариален акт? Знаеш? Разбира се, да. Ренка, айде към вас малко да чуем сега историята. Първо ще покажем нотариалния акт, а само ще вметна, че имаше доста корекции относно разказа на Ирен. Допълнете в качеството. Така, аз ще напълна, да. Първо, на лице са крепостни актове от тази годин, от тези, този годишен. Така, крепостните актове са на лице и основание да се занимава съответния орган с това. След това следват. На 90-та година фактически Министерството на земеделието, ето го акта, с който се решава въпроса, т.е. приватизира се една болница, която се сега е специализирана болница за рехабилитация Ясен, която и се дават само права на строеж, а не и собственост. Това е заповедта. След това започват производствата за ето министерството, което се занимава с това да се уреди въпроса за приватизацията на болницата, на тази частна болница. Ето това е главният фактор. Тук Ясен представлява Министерството на здравеопазването. Така че те нямат никакви права до момента, до когато не е дошъл 2000-та година, в която 2000-та година вече се сключва един договор. Чакайте, госпожо Кривошиева, защото много неща ни казвате и леко ще се объркаме. Още не сме стигнали до 2000-та. Сега искахме да видим документа, с който... Това е бащата на майка ти, Ирен, нали така? Твоя дядо. Да. Госпожо Кривошиева, вашия баща има документ, че е купил тази земя. Ирен каза... Нека покажем пак акта за собственост. Да. Ето, документа ми е следния, да. Момент. Ето го актовете. Това са крепостни актове. Едно, да, точно така, да. Две. Тогава, да. Така. След това идват тук процедурите. Ето го акта, който е съставен след като вече е възстановен имота. Да. Така. След като ето тук зад над акта пише точно крепостните актове, които те са цитирани. Да. На база на тях, така, на вас ви връщат това... този имот. Да. Така. След това започвам едно дело за делба между брат ми и мене, ето го, с влезнало в сила решение на съда, да, на лице РС Юдиката. Тоест, това е само защото сте юристи и говорите, разбира се, по най-правилния начин, но за да е по-ясно на зрителите, това дело с брат ви е за да разделите земята. Той продава своята част, а вие вашата не искате да я продавате. Да, нали така? Се, да бъде законно. А съдът точно не така може да раздели земята, ако аз не съм с права на собственост. Точно и той така няма права на собственост. Да, тук разбрахме, че на вас ви връщат 89-та година земята, така че до тук никой нищо не оспорва. Вие разделяте земята, не, разбира се, брат ви продава вашата част. Да, и го почваме да си го владееме, да си го владееме. Една скита ще посоча, в която показва къде точно се намира границите на това, добра, което са дали право на строеж на тази болница. А другото представлява моя имот, който е свободен. Така, я ми покажете на тази скица. Чакайте малко. Искам скицата да върнете обратно. Кажете нека ми... да върнем скицата отново. Чакай, сега искам, аз ще ви покажа по-ясна скица. Така, добре. Покажете ми кое е сградата на болницата, къде е вашата част. След малко искам и на госпожата до вас. Нека се върнем на скицата само. През това време, Гала, аз искам все пак да попитаме и госпожа Якимова. Подобна ли е ситуацията и с вашия имот? Разкажете ни каква е. Нашата ситуация с нашия имот е малко по-различна. Нашия имот има вече 80 и нещо годишна история и е съвсем законен. Основание през 1928 година. И това е скицата на имота тогава. Като имота винаги е излизал на улица, която тогава се е наричала Вердикалски път, а сега е булевард или улица Варна.
Имота ни не е бил одържавяван никога, просто е бил заграден незаконно, заедно с други имоти, които са имали актове за държавна собственост. Но независимо от това, областната управа през около там 2000-та година го деактува, за да си спестим проблемите с нежелателни истории. Имота ни в даден период е бил просто ликвидиран като скица, но отново е нанесен законно през 1982 година със съответната заповед. Ефирното време е много скъпо и ще спеста излишни подробности. Тоест, на вас ви е върнат имота вече в пълния мащаб на точното място, такъв какъвто е бил. Да, да. Така ли? Има заповед, има технически протокол, граници на точното място, където е бил, с малко по-малка квадратура, защото една малка част от северната страна е влязла в улицата. Да. Така че от 1511 квадратни метра, сега е 1420. Тоест, само да попитам, той не е в периметъра на тази болница, за която говорим, че се пада вашия имот, Ирен. Той е извън неговия периметър. Ами да говорим за болницата. Ако щом това му питате, само преди това ще покажа кадастралната скица на района от преди 60-та година. Вижда се, че имота съществува законно, с пълноснимачен номер и тангиран улица. Точно така. А не с чущ имот. Идеално виждаме, да. Така. Относно въпроса ви, как беше болницата? Ами там има приватизационен акт от 2000-та година и в този акт, включително в меморандума към този акт за колко законна приватизация, нали, други органи ще решат. Изрично нашия имот, пълноснимачния си номер е посочен, че се изключва от приватизационния договор, защото е частна собственост. Да. Както и наш. Има и други технически подробности, които потвърждават същото. Когато е за издадена заповедта за нанасене на имота на болницата. Ето тази скица показва, която е към техна скица, показва също, че нашия имот фигурира законно и излиза на улица. Ние не граничим с техен част от имота. Добре, тогава сега, какви са претенциите към вашия имот? Аз съжалявам, може би нещо пропускам, но не разбирам. Не, нищо не пропускате. Аз така вкратце ги казвам нещата. Аз ви предлагам само докато разяснявате за претенциите, все пак да тръгнем и към вашия имот, за да могат и зрителите да видят. През 12-та година минава там обща кадастрална дейност за нова кадастрална скица и тогава се допуска грешка, техническа грешка. Случват се такива неща, не само с нашия имот, при която скица имота е дръпнат около 60 см навътре от улицата и това се използва от някои господа и те преграждат имота ни. Така че ние оставаме извън възможността въобще да влезем вътре и дори сега, може би камерата ще покаже, че ние не можем нито да почистим храстите. Тоест, заради тези 60 см навътре дръпнат имота, вие фактически нямате достъп. Имате го имота по документи, но нямате достъп. Имаме го, не можем да го ползваме. Невъзможно. Това е безумно. Разбира се, отидохме по много инстанции. Омбусмана, Института по кадастър, геодезия и картография. За различните инстанции за незаконно строителство, защото тази ограда е де-факто едно незаконно строителство. Да. Гала, само Рени, да вметна, че тъй като ние сме в непосредствена близост до самата болница, бихме искали да поканим на живото ни включване и представители на болницата, които също да могат да изкажат и своята позиция. Да, ние опитахме да се свържем с такива неведнъж. Имаме едно мнение, което ще чуем, разбира се, но... Така, сега се движите към имота ли? Аз не разбрах, Рени, тръгнахте. Ще можем да го видим. В момента се придвижваме към имота на госпожа Якимова, за да можете да видите реално
как той е заграден и как няма излаз на улицата и тя реално не може да влезе в собствения си имот. Добре, искам обаче и госпожа Кривошиева да... Да, виждаме, че идва, защото продължаваме за това да си говорим. Наблизо ли сте, Рени, или да продължа аз от студиото, защото имам тук интересно... Тук съм. Ето. И сега може да го снима това нещо, ще бъде хубаво. Добре. Ето сега при нас и скицата, за която говорихме по-рано, която госпожа Кривошиева искаше да покаже. Ето е. Да. Тази скица може да се снима. И аз искам, Рени, помогни малко да задържим. Искам да ми обясните на самата скица, къде е постройката на болницата, какво друго има построено в този двор и къде се пада вашия имот. Ето е болницата. Ето го моя имот. Ето го КПП пише масивна сграда пише. Да. А това е, ето това е парцела. И тази двата парцела, те са извън това, което е очертанието за двора на болницата. Да. От тази, ако снимате. Добре. Това се видно. Много добре се... 17, да. Добре, така. Ирен, аз не мога да разбера едно. До тук всичко ми е ясно. Върви нормално, национализации, приватизации и всичко, което се е случило, на вас ви връщат имот. Както и на госпожа Якимова. Как става така, че болницата присвоява, вече приватизираната, не знам дали трябва да я наричаме болница, защото тя вече не е към... тя е приватизирана. Така се казва рехабилитационен център. Да. Център за рехабилитация. Добре, чудесно. Как са присвоили отново? Видяхме и в тази скица, която майка ти показа, че се пада извън вече болницата, очертанията. Понеже не съм юрист, обаче знам, че от 5 години се водят дела. Не искам много да говори юридически, затова ако искаш, ти можеш да ми кажеш. Как така се присвоява обратно това нещо? Една от версиите е, че всъщност те се възползват и се здобиват по някакъв начин с стария акт, който включва всички тези спорни имоти. Време, когато... Да. И те на базата на този акт всъщност се опитват да присвоят терените, които са изключени изрично от акта за приватизация. Това не се ли проверява, когато отидеш? Вероятно, когато... някъде, някога някой не си е свършил работата до край. И явно тези хора се възползват от тази възможност, че те все още се облягат на този стар акт за собственост. И по този начин, по този път, те се опитват да присвоят отново въпросните имоти. Или са се възползвали от корупционни схеми, които така съществуват, за съжаление. И след това почват да ползват това, което правят като акт, да водят дела. Да, и всъщност и малко по малко, стъпка по стъпка, тук печелят нещо, там печелят нещо. Да. И накрая по такъв начин се оплитат кошницата, че се стига до там вече директен иск за отмяна на нотарален акт за собственост. Въпросния... То сега те ви съдят да се откажете от, от това, което дядо ти е придобил. Всъщност това е едно нещо, един много тревожен сигнал въобще за цялата съдебна система, според мен. Защото предположение, че в този нотарален акт има описана 107 годишна история. 107 годишна история. И някой, представете си, така си е подготвил нещата, защото не, ако един човек тръгва да съди някой друг, вероятно той има нещо предвид какво и как да го спечели. Вероятно, така си е подготвил нещата, за да може той да спечели. Това означава, че в тази наша съдебна система има пропуски, едни или други, билото на самия закон. Тези актове, не, не са унищожават. Само, че не са го унищожили. Той е унищожен. Акт, да, по соц. Време, той, който е включил и вашите, и други имоти. Той е унищожен, но по някакъв начин те продължават да се ползват от подобно нещо. Не, те го взимат и го дават на нотариус, който въпреки, че той е унищожен, без нотариуса да провери и да види, че е унищожен, му издава. Ако това е истината, това е точно така. Това е много тревожен сигнал, защото не е единствения случай, за който аз чувам. Сигурно всеки е чувал за подобни неща. Аз се срещнах отново... с една жена, която 12 години се бори при омбусмана. 12 години. Тя е абсолютно изтощена, без средства вече и казва, че продължава да се бори, но отдело на дело. Госпожо Кривошиева, стигнахме до този момент, за който започнахте да ми говорите вие преди. Много неща сте донесли, виждам. Но стигнахме до тази 2000 година, 2001, за която започнахте да ми говорите, когато имота е... сте започнали да го ползват, нали? Тогава горе-долу се случва. Така, кажете, какво се случи след това? Вие влизате във владение на имота и... Сега.
Имотът представлява възстановен на базата на заповед номер 2000 от 2000 година. И известно време има решение на съдите. Те искат да вземат имота, но не могат, тъй като нямат документ. Okay. Идва момента 2009 година. В 2009 година те съставят един документ за собственост номер 200. Този документ, може да го снимате, представлява, тук пише, че е на основание 820. Фактически от този документ тук се вижда, че 820 представлява стар държавен документ и те не могат да бъде основание за образуване. Това е съвсем друг документ и ето техния акт, техният нотариален акт, да, вече има друго име. Друг нотариален акт. Няма нищо общо с това, което са го създали в този нотариален акт 120. Ето тук подробно пише и за предаваемите, всичко останало, което е свързано с този имот, но то няма нищо общо с документа, който те са съставили. Цялата работа е в съставане на този документ 120. Госпожо Тримушева, простичко ми го обяснете. Вие сте юрист и знам, да, че ще използвате така, терминологията. Да, как се случва това нещо? В този връщат ви имота в 120. Той се връща, разпореждам се с така него до 11-та година, до 9-та година, до 11-та година. И на 9-та година те виждат, че не могат да се справят да вземат имота. Да. Затова правят един подправен документ за собственост. Ага. Тоест, те съставят документ, нотариален акт 120, който 120 е на базата на отменен документ за собственост. Точно, аз го показах от тебе. Така, да. Той е нищожен акт. Но той, и аз тогава пускам една молба до нотариуса, те ми казват, той е минало давно, толкова много отдавна е направено. И после ми дадаха начина, по който е съставен този документ с подправките. Аз тук искам да го цитирам само. Начина както е... Как много лошо тук е. Ето ви една експертиза, ако ми я снимате цялата, ще види какво са направили, за да направят от имот, който е наш, след това да ползват те права. Ето това е цялата история на имота. Ами, няма как да я прочетем сега, но така, в общи линии добивам представа от това, което ви искам и сега, затова ви казвам, тъй като имате много документи, да не вадите абсолютно всички. Просто да ни, това е за съда наистина, да ни обясните по-простичко как се случват неща. Обаче ще ви кажа, ето ви основното доказателство, на което те имат право, след като им се върнаха имотите, т.е. след като се учреди право на строеж върху държавен имот в полза на този ясен, единственият документ, това е меморандума и... Да. И договора, дружествения договор, в който пише изрично, тази страница, снимайте, тази страница пише, че имот 2467 и 2468 е частен и трябва да бъде изключен. От баланса на дружеството. Да. Тази болница обаче не го изключва, а го включва в този нотариален акт и по този начин до сега представа го, има прокурорска преписка, която казва, че верно подправен е документа, но няма данни за умисъл. Значи няма предвид тези много документи. Да, вярно. Няма данни за умисъл, тогава да го променим. Да, тези дела, които се водят, той ги представя. Те се водят въз основа на 120, но прокуратурата казва, не, няма значение, няма умисъл. Нали, това е умисъл. Щом си съставил един документ с неверно съдържание? Аз съжалявам, че ви спираме. Трябва да видим реклама. Чакайте малко, госпожо Кривошива, като юрист. Добре, тя не спира да говори. Само ви моля след малко. Знам, че имате документи за всичко. Разбрах и затова решихме да представим тази история, защото наистина видяхме, че има много документация и не мога да... Което е уникум. Не чакайте, знам, чакайте. Спрете малко, ще продължим. Ще ни покажете и уникума. За мен е уникум това, което виждам зад гърба ти, Рени. Ако това са имотите, те са доста апетитна хапка. Прекрасно изглеждат. И аз искам точно там такова място. На госпожо Якимова, ако това е вашия имот, моля ви, намерете начин, направете хеликоптерна площадка и кацайте там. Трябва да го ползвате. Това е прекрасно място. Веднага след рекламата се връщаме. Съжалявам, че се шегувам. Знам, че това ви е болка. След рекламата се връщаме и продължаваме. Много красиво. Много е красиво. Зелено.